Как ще коментирате матча? Мисля, че са получени добър матч. Мисля, че феновете останаха доволни от нашето представление и нашето представяне като отбор. Започваме добре в матча. Мисля, че до голяма степен картона повлия за крайния изход, но нека хората преценят дали имаше или нямаше картон въобще. Вие как видяхте червения картон? Аз лично бях с гръб към ситуацията, но си коментирахме още след самата ситуация, че не е директен червен картон. Сега така е решил, така е отсъдил, не може да се върне времето. От тук нататък какво ви предстои? Доста от основните играчи днес липсваха. Как се справиха младите момчета? Справиха се според мен на едно доста добро ниво. Все пак играхме с един от най-добрите отбори в България. Дано да си повярват и с този мач да си докажат сами на себе си, че дявола не е толкова черен. Плановете ви за следващия матч? Разбира се, излизаме да победим, пък ще си покаже след края на матча.